Благой Кацаров и съпругата му са вакцинирани с две дози от ваксината на AstraZeneca при личния си лекар. По-късно отиват да си вземат сертификат за вакцинация. Документът е важен за Благой, тъй като си е намерил работа в Гърция. Но още тогава забелязва нещо нередно. В сертификата липсва първа вакцина. И пита личния лекар защо сертификатът изглежда по този начин. Тя каза, нещо не мога да се справя с системата, затова казва, съм ви закачила за сертификата по един амбулаторен лист. И докато чакат решение на проблема, тръгват за Гърция, но ги връщат на границата. Връщат се в София за PCR тест. И се обаждам в Рези, оттам ми казват, че са дали до... има входящ номер на техната. Те попълват някакъв формуляр за поправка на... този сертификат. И ми казват входящия номер. Съответно, звъня, намирам пак телефон по интернет на Министерството на здравеопазването, свързвам се с тях и ги питам, така и така, имате ли входящ номер от Рези? Имаме. Добре, сега какво правим? Ми те казват, и ние не можем нищо да направим. Не можем да променим никакви данни. И отново ги препращат при личния лекар. Тя ми казва, аз не мога да влезна в системата. От Рези и София уточняват, че получават много сигнали за грешки в сертификатите. В този случай от мястото, където е поставена ваксината, трябва да изпратят молба за поправка на данни до информационно обслужване. Като това може да е личният лекар или лечебното заведение, в което е имунизационният пункт. И когато ваксината е поставена от Рези или структура към Министерството на здравеопазването, гражданите подават сигнал в Рези. Тогава здравната инспекция попълва заявка-декларация, която се изпраща в Министерство на здравеопазването за изпълнение. В документа на Благой обаче няма грешка, а липсваща информация. И аз се чудя, има ли сила институция в тази държава, която да може да го поправи това нещо, защото трябва да дам при положение, че съм вакциниран. Дори и те електронните да ги извадят, ще извадат от тук данни. И кой ще ми оправи на мен тия данни и на жена ми? И докато Благой се лута между институциите, се подготвя за следващото си пътуване по работа в Гърция и се надява да не му се наложи отново да се връща за PCR тест.